Спри! Как изглежда пътят през очите на човек с увреждане? Какво чувстват хората, които всеки ден се борят да бъдат видими, чути и приети? Видеото, което ще видите, е част от кампания, насочена срещу агресията и безразсъдството на пътя, но и за нещо по-голямо – за взаимното разбиране между всички, които споделяме едно и също пространство. Инициатор на кампанията е фондация LIT, а партньор в нея е Радио 999. Здравейте, казвам се Гергана Дойчинова и съм учредител на фондация LIT. С Радио 999 ни свързва едно преживяване от 2020 година, когато техен екип подкрепиха Ясен и Стасио, за да могат да посетят пещера Проходна. А днес нашето сътрудничество продължава в кампанията ни "Погледни пътя през моите очи". Огледай се. Не си сам на пътя, а някои са по-уязвими. Не са с автомобили, с инвалидни колички са. Или без. И едва вървят. Нямат странични огледала. Или нямат очи. Хора са и живеят също като теб. Не точно. Животът им е по-различен. Не си ли ги виждал? Те съществуват. Погледни пътя през техните очи. Те също имат живот. Искат да стигнат до работа, до приятели, до мечтите си. Точно като теб. На пътя животът им зависи от една секунда внимание и от нашата човечност. На където да съм тръгнал, освен ако не съм с някакво превозно средство тип автомобил, маршрута ми винаги минава по това шосе нагоре към автобусната спирка и пешеходния светофар и вече оттам нататък продължавам на където съм тръгнал. Налага ми се да пресичам и булевард Неро, и трамвайната линия. За съжаление не пресичам на пешеходна пътека, тъй като тротуара за пешеходната пътека не е скосен и просто няма как да я използвам. Така че съм нарушител. Но 10 години това го правя поне поведнъж на ден. Просто заставам между колите и чакам удобния момент, за да пресека. Излизам там от улицата, карам в локалното и после излизам на кръстовището и правя обратен завой, отивам до там, аз се правя на автомобил. Това е. Нямам друг начин. Насякъде бордюри, насякъде счупени тротуари, плочки и така нататък. Когато имаме препятствие, излизаме на пътя. Тоест, ние ставаме участници в движението наравно с другите превозни средства. И това е опасност за нас. Ето сега, например, светофара говори, моля, изчакайте, в момента не може да преминете отсреща. Обаче това трябва да го чуе, мога да го чуе само някой с много развит слух като моя. Сега, например, ще се движа с по-бавна крачка, да видим докъде ще ми стигнат силите. И ако не забързаме малко... В България улиците са бойно поле. Това вече не е новина и не изненадва никого. В тази война, която водим ежедневно по пътищата, на първа линия, с най-голям риск за живота си, са хората с увреждания.
За тях животът поначало е изпълнен с предизвикателства и трудности, за които здравите хора дори не подозират. А на улицата животът им е в постоянна опасност. Страхуваме се, естествено. Обръщаме се. Нали? Нямаме странични огледала. Нямаме очи на гърба си. Аз имам критични ситуации, но няма какво да направя. В смисъл, и шофьорите са тръгнали някъде да си вършат работа, и аз съм тръгнала някъде да си върша работа. Имала съм опасни ситуации. Имаше едно пресичане. Минава трамвай осмица и в двете посоки. И всъщност аз спрях и изчаках трамвая, но не видях, че се разминават двата трамвая. Аз видях само трамвая, който идва от моята посока. Не съобразих, че трябва да изчакам още малко, за да мине и другата мотриса. И тогава беше много критична ситуация. Статистиката е безмилостна. През 2024 година 479 души са загубили живота си вследствие на катастрофи. България е страната с най-висок показател за жертви на пътно-транспортни происшествия на милион жители в Европейския съюз. Всяка година между 7 и 9 хиляди души получават тежки наранявания при катастрофи. Хиляди от тях остават с трайни увреждания. Тези хора често стават част от една друга статистика. Хора, които вече веднъж са пострадали на пътя, а след това са обречени отново да рискуват живота си всеки ден. Не съм имал пътен инцидент, съм бил много близо до такъв. Няколко пъти. И съм виждал хора, които да ме ударат, и те тогава разбират какво са направили. Случвало ми се близо до мене, тук докато пресичам, на пълна газ да мине кола. Коли са минавали през бастуна ми, или кола пред мене е профучавала, или пък пешеходци, които обаче са зрящи, но не виждат повече от мене, минават през бастуна ми. Всякакви ситуации има, които... Или пък да тръгна да пресичам на пешеходна пътека и вече да има спрял на нея автомобил и да се налага да го заобикалям. Непрекъснато сме в напрежение. Но все пак има неща, които не отлагат излизането ни от вкъщи. Тоест и ние сме хора, които имат ежедневие и бит. Как реагират шофьорите? Различно реагират. Имала съм и, например, качи се на тротуара, тук не трябва да вървиш, обаче те ми го казват и отминават, пък аз много искам да им обясня защо всъщност не съм на тротуара. Имала съм също случай, искаш ли да ти помогна да се качиш на тротуара, и аз казвам не, защото този тротуар свършва и аз трябва да сляза и да се кача после на друг тротуар и да продължа и така нататък. И нещата някой път стигат и до саморазправа за това. Виждате ли защо се движим ние по пътя? Има тротуари. Но хората, които не са се сблъскали с такъв тип затруднения, не разбират, че по тротуарите ни е много трудно и някой път невъзможно да вървим. Конфликтите са навсякъде, обаче ако някой е готов да ме изслуша, бих му обяснила защо съм в нарушение. Имаме моменти, в които, когато излизаме с Алекс и той казва: ох, мамо, пак ли ще се караш с хората? Нали, което е тъжно. Това са хора, които ежедневно се сблъскват с ужаса, бих казала, на пътя. Хора, които имат нужда да погледнем пътя през техните очи, да се поставим на тяхното място, и когато ние го направим, съм сигурна, че всеки един от вас, шофьорите, по различен начин ще се качва вече в колата си, ще държи волана и ще се движи на пътя. Това е една кампания, която започнахме, Ела и ти,
продължи я с нас, застани с нас и нека да бъдем гласа на онези, които имат нужда от нашата подкрепа, гласа на онези хора, които ежедневно трябва да оцеляват на пътя. Това не е историята на Милена, Добри, Мишо, Алекс. Това е историята на една държава, в която хиляди хора са лишени от правото си на свободно придвижване. Защото за тях всяко излизане от вкъщи е риск за живота. Буквално. Това е война. Тиха, но смъртоносна. Война, която взема жертви всеки ден. Милена, Добри, Мишо, Алекс вече не вярват, че тази война някога ще свърши. Човек, как да кажа, кляк, рано или късно обмеква, както и да се държат с него, така някакси свива се въгъла и търпи всички незгоди, които тази ситуация му донася. Аз си мечтая за по-добър и по-удобен живот за тях, защото така или иначе се справят с какви ли не предизвикателства и е хубаво хората да бъдат наистина как да кажа, по-толерантни, по-съпричастни. Сякаш тези думи само ги казваме, а пък те реално за много от нас са само думи. След снимките Добри ме попита дали ще има някакъв смисъл от този филм. Отговорих му, нека всеки направи това, което може. Ние направихме този филм. И ако поне един човек, който гледа това видео, утре на улицата протегне ръка към някого, който се нуждае от помощ, ако поне един шофьор, който гледа това видео, утре кара една идея по-внимателно, ако поне един служител в отговорна институция, който гледа това видео, утре отиде на работа с идеята не просто да убие още един работен ден, а да вземе решение или да изпълни действие, което да облегчи живота на някого, значи е имало смисъл от този филм. Сега е твой ред. Направи това, което ти можеш. Със сигурност има смисъл.